Добро утро, прекрасни мои. Искрено се надявам да се вижда този чуден пухкав бял сняг, който вали в момента. Надявам се да е така. А най-вероятно там, където се намирате и вие, също вали този чуден пухкав бял сняг. Много често, когато получиш вдъхновение и когато дойде някаква много добра идея в ума ти, ти бързаш да я споделиш с близките ти хора. Искаш да разкажеш на всички, искаш да споделиш хубавата идея и много често се сблъскваш с една стена, чисто вибрационно. Дори никой нищо да не ти каже, дори ти само да усетиш вътрешното несъгласие на човека, с който споделяш, това ти е достатъчно понякога истински гениални идеи да приключат живота си още в самия си зародиш. Споделянето е чудесно нещо и е прекрасно, че имаме близките си хора, с които имаме способността и възможността и привилегията да споделяме това, което ни се случва, новите неща, които минават през ума ни, онова, което истински ни вълнува и ни вдъхновява. Обаче, с кого да споделяме и дали въобще е нужно да споделяме с всички хора за прекрасните неща, които ни се случват, или може би за непрекрасните неща, които ни се случват. Запомни много добре. Когато на теб ти хрумна идея, тя е свързана с твоето вибрационно състояние. Когато ти просто я споделиш с близък човек, дори това да е човек, който изключително много да те обича, този човек много често не може да хване идеята ти, защото той има друга опитност. Той има съвсем други таланти. На него твоята, може би, гениална идея му се струва невъзможна, нелепа. И дори той да те подкрепи вербално, ти чисто енергийно ще усетиш неговото неодобрение. А това автоматично ще те накара да започнеш да се съмняваш, ще те накара да започнеш малко по малко да се вглежда в тази идея през очите на не толкова добрата и високата вибрация. И много често ти се отказваш от истински гениални идеи, само защото не намираш подкрепа в близките ти хора. Много често се случва и друго нещо. Споделяш някакъв прекрасен и вълшебен твой план и този план, като че ли, започва да се случват някакви събития, които да го осуетяват. Когато споделяш всичко това, което ти е важно, първо, изчакай момента, в който твоята идея вече започва да се оформи, вече започва да придобива в твоята глава, в твоето съзнание, в твоите вибрации една съвсем друга цялостност. Когато споделяш хубави неща и планове, които правиш, не ги споделяй с всички. Макар и повечето хора да ти демонстрират, че харесват хубавите неща, които ти се случват, много от тях на подсъзнателно ниво ти завиждат, винаги си казват защо все на нея или на него, а не на мен. И това ти не го чуваш, но ти го лавиш вибрационно. Спомняш си, че ти, освен нещата, които възприемаш от околната среда, ти интуитивно, инстинктивно възприемаш и енергията на хората. Много често се среща с някакви хора, с които дори не сте си казали дума, но ти чисто енергийно вече си ги възприел, вече имаш отношение към тях, вече имаш усещания към тях. Така че, когато имаш някакви прекрасни планове, запази ги за себе си до момента, до който идеята ти вече не е развита напълно, или най-добре до момента, до който това, което ти се иска да направиш, вече е факт. Защото много гениални, много истински идеи никога не са имали шанса да бъдат осъществени, никога не са имали шанса да видят бял свят. Само защото някакви много близки хора, които много-много ги е грижа за нас и ни обичат, са се усъмнили в тази идея. Никой по-добре от теб не знае какви са твоите способности, какви са твоите таланти, какви са възможностите на цялата ти същност и на цялата ти личност. Никой по-добре от теб не знае
вътрешните ти усещания и посоката, която ти посочва вътрешното ти аз. Така че стъпвай малко повече на себе си и давай шанс твоите идеи. Разбира се, споделяй, но споделяй само с хора, които знаеш, че истински ще бъдат до теб и ще те подкрепят. Или най-добре споделяй тогава, когато вече това, което си намислил, ти си го реализирал. Днес обещава да бъде един истински вълшебен ден. Наслади се на това, което е. Наслади се на снега, ако има сняг. Защото знаеш ли колко много хора по света никога в живота си не са виждали сняг? Никога в живота си няма и да видят сняг. А ние имаме тази привилегия. Сега ти желая един вълшебен, магически и чуден ден. И не забравяй, грижи се за теб. Всеки ден по-малко. Чао, чао!